Отивам да тренирам на лостовете в сало. Взела съм си ластиците, взела съм си ръкавиците, малко водичка. Добре, аз не че съм голямата професионалистка, пак искам да напомня, че правя това само от 3 седмици и за пръв път излизам на такива лостове. Тоест, това са много по-трудни, отколкото са тези в къщи. Моля да няма много хейт, така го слагаме под дупето, един вид като да седнем на люлката. След това го прехвърляме и го настъпваме. След това трябва да се хванем добре за лоста, за ластици. Закачаме ластика. Така. И този ще го държим ето така. Например. Така, след като се качим на лоста, трябва да заключим рамената. Третото упражнение е набирането. Тук, между другото, е доста по-гадно, отколкото в къщи. В къщи ми е много лесно, тук е гадно, така че не зная дали ще се набира. Стъпваме върху ластика и скачаме да се хванем. Мале, че е трудно.